Май му хареса. Чакай. Не така, не се прави така. Не така, не така. После бъде. Ма седи. Интересно, как няма да си? Я, Буба, мръдни са. Буба, пази. Не. На ушите на дей. Ей тук само на коремчето. Я долу. Не. Дай, стой долу. Ама Буба, мръдни са. Чакай. Виж стана на иглички. Баш, верно му харесва. Шампуан ли? Да. Служи му. Не, без шампуан. Он е ботаник. Абе, без Ботаник, шампуан. той е натурален, бе. Вие То тъпили от сте. природата е малко да се лечи. Търкай си ръцете. Вие сте много И тъпи. сега го сме, отгледам заека го повали. Ама Буба, пази се, Спокойно, бе. бе. Тати няма страшно. Защо тя? Ами, добре, дай Тони, айде. Буба, мръдни. Хубаво сега го намъжи, Боби. Лапичките тонка. Буба, мръдни. Добре, Буба, мръдни. Гледай как му харесва. Направо се разложи. Буба. Добре, айде сега мръдни са. Виж колко е такова. Добре, мръдни са. Давай аз от предните лапички. Абе, добре, Буба, не може ли? Чакай. Пази се. Какво бе? Айде, нека Тони малко. Давай. Буба, мръдни се. Вече ще го купите всяка седмица, Буба. що му харесва. Буба. Аз мислех, че не му хареса. Бубе, мръдни сега. Айде малко, Тони. Тони ти си. Дай. Дупенцето тонка. Супер му е даже. Ела. Ако можеш да го легнеш, ама няма да стане. Нищо. Сега дайте една чаша така да поливате вече вода. Чакай, тата. Нали сещаш от коя? Да. Пластмасовите. То се прави без шампуан, ама. Нищо му няма. Малко паразити, ако има да ви спадат. Ничи как му харесва. Тонка ти го намажи с сапун, че аз ще го изплакна. Изпъкни го оттам, такова хладка водичка. Хладка. Да. Чакай, ще топла. седна там. Седни, добре. Опа! Много му харесва. Нищо, и да се намокря с после все това. Не му харесва, Напротив. Харесва му, Намаза ли защото... го с пяна? Да, бе. Ама и отпред. Още му На служи. главичката? Не, Не, на главичката. Добре, не, без че сайт. може да му влезе в ушото. Айде, добре. Чакай, мръдни се сега. Тате, за какво снимаш всичко? Защото трябва да има спомен за какво е моя първа баня на година и 2 месеца. Яде тук малко. Е бялчо. Много чисто се Ама и поддържа. ядъл трябва. Да. Въпреки всичко. Чакай, аз ще го обърна ти от това. Дигни го просто. Ама вода нямаш. Не, още не, рано е. Едва ли му харесва? Абе, харесва. Харесва му, бе. То виж как се успокои. Знаеш как му хареса? Давай се. Мръдни. Топло. Не, толкова. То си е такова. Да не влиза на главичка. Няма. И тук на опащите трябва. Де тук, как се знае. Да го върна ли вече? Да, на коремчето трябва. И горе не е проблем с ръчишка, е така с мокра ръчишка да умиете. Само Може вода, да му бе. влезе в ушото. Само вода, бе. Тате на главичката не. Абе, така се едно го галиш. Абе, тате. Да го обърна ли? Да. Чакай. Какви ногти. Дай да му снимам ногтите. Той е готов, май. Чакай сега последно. Как стои обаче? Това направо. Ми ще седи. Нали знаете ли, че като се изплаши как бяга? Да. И как такова, как недоволство. Всичките заедно. Готов е. Готов ли е? Да, вземете една кърпа. Не, без кърпа. Е, Само го и така му оберете водата, го дигнете, аз ще изпакна легена и направо на тераса. Още веднъж го такова, че. Добре. Банята. Не, рано да го дигаш. Просто такова като го изплакна и го сложи някъде на друго място. Ако искаш на земята, то е чисто. Дигни го сега. Лапичките. Но то се така. Не го слагай. Да, бе, знам. Да го фана по-хубаво. Да, бе.
Тате, после ще го триеш, мен не ме интересува. Ма не го слагай долу сега при пяната. И при мръсното. Махнете ли Гена? Остави го отстрани. Не, то там е